Здравейте! Днес ще се занимая с разпаковка на ето този пакет. Това са текстури. Ето такава кутийка. И ето какво имаме вътре. Имаме и такава малка книжка. И така, това е външна Capture карта, която от HDMI преобразува в USB. Целта на тази карта е да можем да записваме сигнал от някакъв HDMI източник на компютър. Дали това ще е друг компютър, дали ще е игрова приставка или някакъв друг източник. Като особеното на това устройство е, че той има и HDMI изход, който позволява, примерно ако сме включили компютър, тук ще дойде от компютъра, а тук ще отиде към монитора, съответно на компютъра, т.е. ние няма да изгубим нищо от това свързване. Допълнително тук имаме входове за микрофони за слушалки. Това устройство позволява да записва глас върху картината, която преминава. И слушалки съответно за мониторинг на този запис. Така, в приятно устройство, метално, изглежда добре. В комплекта имаме и кабел. Кабел с USB 3 и съответно с USB тип C. Тук е написано компютър, PC. Това явно се включва тук. Ето техническите данни. Това са допустимите входни резолюцията на входния сигнал. Това е на изхода и USB можем да получим до 1920 на 1080 60 кадъра в секунда. За да разберем как работи този видео Capture, а и за да задоволим нашето любопитство, аз ще го отворя, за да видим как е устроен. Това е платката от едната страна и това е платката от другата страна. Аз нарисувах принципна блок схема на това устройство.
Ето какво представлява според мен тя. И така, на входа имаме HDMI сплитер. Това е HDMI входа, който се разделя на две части. Единия изход на този сплитер идва към HDMI изхода, а другия изход на сплитера отива към преобразователя HDMI в USB. И тук имаме USB изход. Допълнително имаме микрофон и слушалки, съответно с усилватели и аналогово цифров преобразовател и цифрово аналогов преобразовател. Ако погледнем на тази платка, най-вероятно интегралната схема под този радиатор е HDMI сплитера. Тоест, ето е това. Този блок. От другата страна се намира ето тази интегрална схема, която е преобразовател HDMI в USB. Тя е на фирмата Macro Silicon, както е написано на самата интегрална схема. Допълнително тук към нея има памет 24C16. В тази част се намира аналоговата част, два операционни усилвателя, които съответно усилват сигнала от микрофона и за слушалките. И съответно цифрово аналогов и аналогово цифров преобразовател. Най-вероятно тези две интегрални схеми. Освен това имаме захранване. Ето тук има захранване. И от тази страна ето тук има някакво захранване и тук с тази интегрална схема. Допълнително имаме светодиоди, ето тук и тук, които показват кои входове са включени. Ето тук се индицира включването на USB. И от тази страна ето тези две дупки. Нашето устройство е затворено. Остава да изпробваме как работи. Ще включа нашия кепчър, за да го изпробвам. За целта имам два компютъра. Това е работният компютър, на който работя. Той е сравнително мощен. Тук имаме още един компютър, който е доста слаб. Аз го използвам да аплодвам през него готовите материали. Той има HDMI изход и сега ще включим неговия изход от видеокартата през нашия кепчър, като монитора ще ни бъде ето е този телевизор.
На този монитор е пусната нашата програма за запис. Това е OBS Studio с нейните настройки и управление. Сега няма да се занимаваме, просто ще използваме като средство да запишем сигнала. Този HDMI кабел идва от компютъра. Него ще го закачим на HDMI input. Този кабел отива към телевизора, съответно HDMI изход. И кабел USB 3.0 от този компютър, през който ще записваме сигнала. Когато включих този кабел, тук светна червения светодиод, който показва, че нашия кепчър се е захранил. Нашия кепчър е включен. Ще включа запис и ще включа компютъра, за да видим какво ще се запише. Умишлено включвам компютъра от самото начало, за да видим дали ще се запише целият процес на зареждане на компютъра. Здравейте! Днес ще се занимая с едно такова DVD марка Crown, което всъщност представлява така нареченото домашно кино. Доколкото компютъра, който ползваме за източник на сигнал, е доста слаб, както виждате, YouTube се възпроизвежда с доста ниско качество. Ще пробвам да го включа по-високо качество. Картината сигурно ще накъсва, но така да можем да сравним качеството на картината. Ще отворим цял екран. Тоест, в него има вграден
6-канален усилвател. DVD-то, за съжаление, не работи. Индикация не се появява, най-вероятно процесорната част е дефектна. Но в случая ние няма да използваме ще отворя YouTube, за да можем да сравним качеството на картината. Както виждате, нашия кепчер се справя доста добре с работата да записва сигнал от HDMI изхода на компютъра. Съответно, той може да записва сигнал от всякакъв източник с HDMI, съответно игрова приставка, PlayStation или Xbox или някакъв друг източник на сигнал. Програмата, която използвам за запис, както вече казах, се казва OBS Studio. За мен тя все още е сравнително нова, затова когато малко поработя с нея, ще мога да ви покажа как се настроя, как се работи с нея. И така, с това разглеждането на това устройство приключи.